Как се казвате ви? Данаил Попов се казвам. Предния път съм ви открил камъни в жлъчката. Да. Вие знаехте ли, че имате камъни преди да дойдете? Аз не знаех, имах леки болки в дясното подребре и затова дойдох при вас. Като направихте рецептата, колко камъни изнасох? Около 50, вероятно. Около 50? Да. Приблизително. Да, не бяха големи. Да, за 3 дни да. Изкарахте камъни. За 3 дни основно излязаха, да. Да. Добре, почувствахте ли се по-добре после? Ами, постепенно тия болки в дясно да. Спаднаха, нали, почувствах се така по-добре. Те стигна 15 дни, след това отшумяват, но, да. Но после човек се чувства по-добре. Вашата съпруга също е правила рецептата за камъни. Да, и тя изхвърли камъни. И тя изхвърлила камъни. Добре, благодаря ви много, господине.